В момента всичките риби са под нас. И тук ми удари и на тая, брат Дабо, панахина и на тая и на уная. Здравейте, твичери! Тръгваме на едно приключение с Тонката, но преди това искам да ви покажа едно приложение, което ми го каза мой познат от Facebook Гогот. Яко роли в това приложение, разрових се и аз. Освен, че ме впечатлиха мацките, които качват снимки с шарани, штуки и костури. Имаше и нещо, което смятам, че ще е доста ценно за вас, което ме питате постоянно, къде мога да отида на платен водоем. Оказва се, че в приложението, хора, има яко платени водоеми, които са маркирани на картата. Аз вече почнах да го ползвам. Влезнах в топ 9, две снимки в топ 9. Всичко останало около мен бяха жени. Така че помагайте, свалете приложението, качвайте яки снимки. Рибите са такива, каквито ловиме ние. Готини риби като штуки, костури, сомове, шарани. Такива нашински риби, така че апа е супер як. Ще оставя линк долу в описанието, както и долу в коментарите. Хайде сега да тръгваме, вие си разгледайте апа на спокойствие и преценете на кое платено ще ходите. Айде, палим! Започва нов проект, пак нещо, което не е правено до сега в България и ще бъде правено за първи път. Та днес отиваме да вземем главната част за него, така че да може да съставим Волтрон и всички твичери ще се изкефите. Следете епизодите, за да разберете точно за какво става въпрос, а докато стигнем до въпросното село, от което трябва да вземем частта или нещото за проекта, ще минем през няколко различни водоема, ще минем през Пловдив, ще има влогчи от Пловдив, така че останете с нас, ще бъде една доста приятна разходка с елементи на риболов и главно началото на една велика цел. Дано се получат нещата и нищо не се прецака. Какво точно ще бъде, нямам да давам жокери, за да не го направи някой друг, че не се знае откъде кой дебне и кой колко бързо копира. Така че ще го запазя за сега в тайна. Проектът е мега як. Ако всичко се случи така, както е поне наполовина в главата ми, ще стане мега яко и много готино. Хайде, твичери, започваме. И за сега Тонката хвана един костур, аз една слънчевка и толкс. За сега сме на един костур и един слънчак. Продължаваме да ловим, пристигнахме в най-голямата жега, естествено. Сутрешното кълване даже не го изпуснахме, ми даже не се постарахме и да го хванем. Шибнете един лайк и се абонирайте още самото начало, ако не сте го направили, така или иначе, рано или късно все някога ще го направите. Нека този ден да бъде днес. Отделете една секунда от живота си today. Ай! Брат, мястото изглежда мега яко, обаче е само за това, дето не го взе. Не, тук с дедфолта не мога да направиш. Не съм мога да направиш 20 санта проводка. То всичко е водорасъл. Само канибал, защото тук правиш метърче. В най-добрия случай правиш метър проводка. Ами нещо я избързах. Тупна ми два пъти. Видех, че мръдна нещо. Туп-туп. Е, тук изглежда като чай штукария. Много штукарско място. А, видим дали има нещо. Хем дълбоко, хем обрасло. Първо ще пробваме дали има штуки по-долу. След това ще разхвърляме жабата, за да видим дали има и отгоре риби. Спускат се някакви мирни риби по воблера, хора. Сега ще пробваме с силикон. Защото тук не мога да пробия дъното, има някакви гигантски слънчевки. Лайт силикон хващате бейби костур, перфектен за аквариума в магазина. Ход на аквариум на рибка, даже си помислих, че силикона се е оплела, не че това е костур. А помежду другото, ако се чуете каква е идеята, още по-луда е от тази, дет пристигна Том Кашон. Така че ще е нещо мега яко, стискам палци наистина да се получи. Ако не сте гледали клипа с мегабоксове, така ги получихме, може да ги видите тук долу или линк към описанието. Хайде да връщаме този манико обратно. Хора, бял гълъб с червени крила и се лепна да плува с розови. Предполагам, че е боядисан, за да си го познава собственика, обаче е много интересно, плува като патица. Е, такова нещо не бях виждал. Много красив. Чай да го фана. Е, красота. И това не бях виждал. И го видях. Продължаваме сега на следващия водоем, да видим там какво ще направим и отиваме към целта. После да видим дали ще купим това нещо, което ще ни свърши работа за мега проекта. Но за сега остава в тайна. Докато стане време, човека, с който трябва да купим нещото, свърши работа или по-точно го капарираме. Трябваше да се скриеме някъде от мръсната жега, понеже е 30 градуса. И доведох Тонката на топ място. На Футьол Фишинг. На Гьол в Пазарджик. Да си хване африкански сом, да види каква е силата. И след това може би ще отидем на Марица.
там да пробваме разпери и штуки, нещо на диво, но за сега сме тук по тая дебела върба, която е идеална. И сега ще ги мъчим малко тук рибите и след това изчезваме. Съмляк ли е? Не знам. Че полудея да знаеш. Щом не мога би, значи съм. Може би не избрах точната въдица за ситуацията. I told you. Нищо, ще го измориш. Пусни си. Соме. Малко аванс. Миса, ще ти кажа. Геле, капацитето. На капацитето в Люрес ли го да? Да, това така калката златна. Ама, какво ти направя? Два пъти? И на третия път. Чай, какво става? На третия път просто беше засечка бесна и наблюдаваме ситуацията. Голяма е, брат, голяма. Капацитетни зрители. Скул рейнджа, ми трябва. Скул рейнджа, да, до 14. Трябва го помориш, аз сега ще ти го кеп. Това е буц. Има 2-3 кила. А? Има ли 2? Мо и 4 да има. Как е? Доста добре. Не е като ние костюрчите. Изпробваш такъма на Макс. Като гледам въдицата, брат. Как е? Е, сега ще ти го кеп. Трябва го помориш малко. Нимай да не ти направи обратен ъгъл. Не прави някакви опити за обратен. Май да не се откачи. О, добре си го пернал гусите. Густето. Ето го. Не, няма такъв кеф. Няма. Това е брутално място. Спота е един път. С футьойлите. Футьойлите, да. За обед на почивка. Готово е, сега отивам ти го фаща. Пичуе, това което ще направя е следното. Слагам дипър. На него влакно около метър и половина. И накрая царевица. И пускаме за африкански сом. Съответно ще гледаме, през цялото време ще гледаме на телефона какво се случва. Да видим шоуто, пълното шоу. Целият удар на сома. Или на шарана, зависи какво има. Сега ще го тестваме. Оп, ето го, ето го. Тръгна, тръгна, тръгна. То се видя и на това. Да, да, чакай, чакай, чакай. Любиш. Как удари, брат. Удари. Докато си говорихме и с търбуши. Яко. Много красиво и ефектно би казал. Дай, нема я. Ей. Да, много ефектно съм засегал направо. Забравил съм как се засича, направо му изтърбуших. Нека да го. Окей. Ето е тапичката. Преди малко я отбя, сега залагаме. Това е сом, брат. Не знам. Да, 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 ето я. Е, това е на дъното, сигурно е сом. Много цяло четка на това. Или шаран. Ми дълбочината е метър и половина тук. Така ли? Ето 80, да. Колко е? Да. Едне бе, метър е. Не бе, но и две. Ама то се движи. Да, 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 то се движи. Не, е, това беше хубава риба обаче. Да. Така дълга линия. Линия на живот. Нищо, то ще удари го. Сто май попипва. Още една. Още една. Попипва, брат. Една, пак там. Сега в момента ли? Да, в момента е под нас. Защото ми попипва. Чакай, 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 чакай. Подръпва, нали? Да. Има, има. Потупва. Той ме преди, че тази тапа е 100 грама, това дип. В момента всичките риби са под нас. Всичките скоро риби отиват и смокат. Глед коста. В момента при нас е гуси генг. Митинг на сомове. Да, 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 сега трябва да удари нещо, брат. Сега ако не сега ли никога? Да, ще им метна малко да ги захрана. Да, удра, удра. Виждаш ли? Да, виждам, че ама ще го изчакам пак като преди малко да тръгне. Да, да смуча спагета. Ето, тръгва, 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 тръгва. Значи надолу хора, надолу под дипъра беше мазало, мазало от риби. Смисъл всичките риби бяха тук и съответно и почна да кълве и да го води. Чакаме да натисне, ето сега го помпи яко. Преди малко тръгна е така. Преди малко беше на удари. Потопи целият дипър. Ще го пробвам да го извада, не ще го дави, а? Еми, Ето го видя. Ето го бе. Сома беше точно под него, хора. Сома беше точно под него. Топурчи го, в момента го дави нещо. Ще пробвам да го резна, брат. Еми, аде. Ето пак кълве, брат. Пак кълве. Обаче явно усеща тази голямата тапа. Не, ам да, дали не е по-добре с уния твоите големите чингели, а не с тази пастърловата куча. Ами, отивам да такам. Защото виж, че е нон-стоп кълве. Ей, сега в момента кълве. Докоснаха му се мустаците до дипъра, братле. И тук ми удари и на тая, брат Дамо, ела, побагай, побагай фанах и на тая, и на оная, майко, и на двете. Там беше отворена сковата,
удари и на двете ми, не можа да го засека. Не можа да го засека, но удари. Един момент удари и на двете. О, обаче това е стабилно, го пак на капацитетската, брат. Не, не. Мисъл, удари тука и удари веднага и на тапата. Обаче тука не бях затворил сколата, не дърпне въйцата в водата, обаче и това е голем гусигенка. Една, ето ти. За малко хора да има double penetration и на оная въдица и на тая. Е тук стеличката писка за Иван рибата. Виж как жално реве стелата, Иванка. Не се забива и тука, не. Усеш как реве така, ма плачи. Геле, кога ще направиш блесни за штуки, бе, брат? Не мога да фанаме една штука с тия твоите клатъчки, само само, бе. Това не е лоша риба. Да, не е лоша. Ще се гледа как набива. Да, и прави някакви врътки. Стелага ма какво? Вика, ле-ле! Ми не, бе, то тежи, брат. Той може да се откачи. Това може да се откачи, има голямо гуси. Обаче дойде целият пасаж изроди. Защото... Това беше дабъл, аз по едно време те гледам ти като бърбаниц беше с две въдици. Его е, его га. Да, защото удари, там и потопи тапата. Не знам на това какво се е видяло. Дали се е видяло как идва целият пасаж и всичко отдолу става оранжа. Оооо, батко, то е голямо. Голямо. Това е голямо гуси. По-голямо от първи. Е, интересно къде. Оооо, гледай. Видя ли как я е взел? Взел я в устата. В устата, само стърчеше това. Да, пи глътни вода, глътни вода. Глътни въздух. Атка. Пием за кеп. Глътни въздух. Той е оттам, мога го прикараме. За кое? Аз като ти казвам, че кепа е по-тежък от рибите, ти не ми бъраш. Да, по-тежък е наистина, не знае, може. Няма въжа, няма измал. Бати сапа. Това е бати гусито. Това да. Страшно гуси е това. Чакай, че то ако скочи ще направи беля. Наям хора, е сега преди малко тапата направо и свърча нагоре. Не се потопи надолу ми нагоре. Те я мятат като делфини. Явно чистотите и от вълните, които издава, дразни рибите. И вместо да кълват, те просто бутат тапата и си играят с нея като топка. Много интересно как усещат дипъра и го тупат тия африканските сомове. Сега ще видим. Удари ли, бе? Браво, бе! Ей, сега стана страшно. Добре. Радвай се, че се откачи. Нищо, бе, това ти направи кеп. Е, това искам да идеме до вечера на Марица да го усетиме, само че на река с некой дивак. Там не удря, то просто спира. Ох, куче! Ох, котио! Просто си тупах блесната отгоре, разбираш, е така, дън. Е така си играх с блесната на брега и той изведнъж само бум. А обаста? Изе, да, си имам като другия. Аз му играя на место, разбираш, и той вижда, не да се блъсне в нея. Малък, но пък злобен. Зашил се, тая гелевката ги поти яко. Така е фанала, тая. Капацитетската, че... Викаш, не... Не, няма как. Не, забори. Заборави. Направи го кипчос. Този блатняк. Охо. Знаеш кога? Никога. Знаеш кога? Никога. Ето както... Ето като... Чу? Е, това всичкото е череп до тук. Виж ли отстрани, е това са шипове. Да. Те могат ти направят по-голяма беля от всичко. Ето какво се случи, удари на дипъра. Не знам дали успя да засече сонара, но просто тия гадове претриват. Ще им сложа 0.50, защото 0.30 си го претриват през зъбите гадовете. Това е втора кука, която изяждат. Вижте как го пилва. Явно са жестоки четки. На спининга не се случва така, но тук на... Дипър от тапата направо я пръскат. Ето удари на дипъра, не знам дали се видя на това, само дано не скъса дипъра, хора, че тогава ще стане страшно да замине с
техника. Я пусни това да видим какво се вижда. Не, не, пусни го, аз ще го държа, ще го пусна долу във водата. Да го си го влачи, сеща си. Добре, в момента на тапата на дипъра има сом хора. Сега ще видим какво се вижда на устройството. Да, още е тука. Виждате как изчезва. Ей, ей. Значи дано възела ми е силен. Следващото е да хванем щука. Само я видяхме на панчарело щуката, но не успяхме да я хванем. Е, този път го изненадах. Ама както се пикат джулфин. Добре, добре. А ти видя ли какво случи? Пляска, откачи. Да. Мога ги пробваме с попари. Като гледам само на пляскане отгоре кълбът. Виж, че той взе отгоре. Айде, чичи. Това е големо гуси, бе, брат. Големо, да. За първи път в света най-скъпата тапа, хора. Чакай, му затегна малко на туз гуси. Айде. Този път не можа да скъса с 0,60 регенератора. Още е жив, чакай да глътне малко въздух. А с този кеп е борба с оцеляване. Чакай, че двама човека трябва да носят кепа. А, не, чакай, стой. Стой, е така. Вече видяхме, че действа наплатено. Сега отиваме някъде на див водоем, за да пробваме да хванем и щука с дипъра. Ако това видео ви харесва, се абонирайте и ударете един лайк, ако искате още такива интересни видеа. Хайде! Отиваме за диви штуки. Виждам го, отказа се.